Здравейте и добре дошли в канала на comauto.bg. Днес ще ви представим инструмент за диагностика и обслужване на вашия автомобил, а именно TinkDiag Bluetooth OBD2 скенер. Този малък, но мощен уред ще превърне вашето Android или iOS устройство в професионална диагностична станция. Нека да започваме. Използването на TinkDiag е изключително лесно. Просто включвате уреда в OBD2 порта на вашия автомобил, свързвате го с телефона си чрез Bluetooth и сте готови да започнете диагностика. Приложението автоматично разпознава VIN номер на автомобила ви, а след това може да изберете какви проверки искате да направите. Можете да видите живи данни, да създавате диагностичен доклад и дори да правите графичен анализ на информацията за по-лесно разбиране. TinkDiag е съвместим с Android и iOS устройства и работи чрез официалното приложение TinkDiag, което може да свалите безплатно от App Store или Google Play Store. Устройството е съвместимо с над 115 марки автомобили, като включително Honda, Ford, BMW, Volkswagen и много други. Този скенер не само че поддържа пълни OBD2 функции, но предлага и функции като SEO кодиране, активен тест и диагностика на всички автомобилни системи. Това означава, че можете да сканирате всеки компонент на автомобила, включително системи като ABS, SRS, TCM, горивна система, частачки и дори осветление. TinkDiag предлага над 16 сервизни функции, като анулиране на маслото, калибриране на ъгъла на кормилото, регенерация на DPF филтър, анулиране на системата за налягане в гумите, ABS диагностика и още много други. Нещо особено полезно за автосервизите е SEO кодирането и активния тест, който позволява да тествате различни компоненти на автомобила, като прозорци, горивна помпа и други. След като активирате TinkDiag, ще получите една година безплатен достъп до всички функции и автомобилни марки. След изтичане на тази година можете да продължите с годишен абонамент, като цените може да видите на нашия сайт, линк ще има долу в описанието. TinkDiag е изключително полезен както за професионалисти, така и за ентусиасти, които обичат да поддържат автомобилите си. И така, TinkDiag е един невероятен инструмент, който ще ви помогне да поддържате автомобила си в перфектно състояние. С пълната гама от диагностика, сервизни функции и възможност за SEO кодиране, този уред е подходящ както за професионалисти, така и за любители. Ако искате да научите повече или да закупите TinkDiag, посетете нашия уебсайт или се свържете директно с нас. Информация ще сме оставили долу в описанието. Освен това, може да ни откриете и в нашия физически магазин, който се намира в град Варна, улица Ханковград 7А. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за ново видео всяка събота. До скоро!